Уважаеми клиенти, днес ще разгледаме защо вие сте наш приоритет. Клиентите са двигател на бизнеса, като всеки бизнес предоставя услуги на своите клиенти, като вие формирате пазара. Всеки продукт или услуга, който предоставяме, има за цел да отговаря на вашите нужди и изисквания. Лоялността към клиентите е изключително важна за нашия дългосрочен успех. Когато клиентите се чувстват доволни от услугата, ще се върнат отново и дори ще я препоръчат на други. Добрата репутация е изградена чрез последователна грижа за вас. Когато се грижим за клиентите си и сме сигурни, че получавате най-доброто обслужване, фирмата е свързана с доверие от двете страни, затова вие сте толкова важни за нас. Постоянната обратна връзка с клиентите е един от най-ценните източници за подобрение и иновации на нашите услуги. Когато активно събираме мнения, предложения и оплаквания от вас, ние получаваме ясна представа за това какво работи добре и какво трябва да бъде подобрено. Осигурявайки отлично обслужване и индивидуално внимание към вас, създаваме силни отношения и изграждаме вашето доверие.